Здравейте, аз съм Traditional Place и съм тук, за да ви покажа как се прави сървър. Защото 5 пъти филнах този клип, защото нещо не ми се получи. Не от самия сървър, а от мен, защото се регавя много днеска. Да. Трябва да копирате този линк и само така нещо, ако сте клизат като мен, като 86 и като мен, да няма да можете да намерите сайт или клип, който да види как се прави сървър. Единствено тези на сайт Сървър Pro, който сме правили сървъри. Само ето за повече подробности би трябва да писате Kito CSS Play, защото при него става. Да. Та това е, че IP-то, ако не забравя да го сложа в описанието, трябва да си го припишете, като паузнете видеото. Това го махаме вече. Не, не ми трябва. Ако използвате Microsoft Edge, който ви е на Windows 10, но с него не, сам май не работеше. Та, нали, виждате се тук и си теглите сервер джак. Аз няма да го тегля лично, защото не ми се налага. Но разбира се, тук ви се запаметява и табе ще ви го покажа. Просто като около 3 секунди ще чакате. Да, запазвате си файла, чакате 15 на секунди. А, супер, това го махаме. Добре, та ето, вече не е изтеглено. И ето, цъкате си папката и тук. Взимате, нали, трябва да отворите едно такова или някакъв текстов документ на Word, както там го направите. Нали, отваряте си един и го завачвате. При мен това не ми стана и това беше лично фейла ми в другите епизоди. Бивате проби за този клип. И от това се покава някакъв бък, който няма да го показвам, а да не решите някак да си помните мнението. Бо, това е яко. Добре. Бе, не това. Значи, трябва да се го отворя. Все пак, къде ми отиде това, бе? Чакайте да го махна това, значи това не ми трябва вече, да. Та, нали, отваряме си го и се показва само това. Мен вече всичко ми е стартирано. Тикате го два пъти и това се покаже това ейла, в което принцип ейлата тук е равно на false, ще го направите на true. За да се отидете по-напред. След това цъкате още веднъж върху сървър. Значи за сега се показва само това сървър и вече се зареждат всички останали файлове. Това тук е whitelist-а, това са на някои неща, които не съм разглеждал лично. Ето банти хора и та, не знам какво е. Да, единственото, което трябва да. Което имат някакъв интерес за контекст на Windows 10, разбира се, трябва да го отворите с Notepad-а или там както го отворите. Да, и се показва това. И това тук са всички настройки на сървъра. Да. Всичко тук е готово. Ето. Да, значи тук има всички настройки, вон всички настройки. Ето всичко до едно го намирате. Add level type default, enable com false, false game mode false, и разни такива работи. Тук му сложите си, това е IP-то, което трябва да го вземете от вашето хамачи. Трябва да го имате всичките, за да ги играете с сървър. Всички до един, които ще играят в вашия сървър. Да. Тук гледате работите, whitelist може да имате. Разбира се, ако желаете, тук PvP-то може да бъде false и true, game mode може да се променяте, може да направите колко човека, да му да спамвате до листа. Бе, има много сървъри, много настройки, които вие си ги разгледате. Да, трябва да си ги разгледате. Е, това разбира се на IP, се влизате в хамачето, и в нетворка, който сте направили, който сте спрятали, после слагате хамачето като IP. И като IP на сървъра. Само лето. Това, като го отворя, съм сигурен, защото, нали, това сървър порт 25565, на повечето сървъри отзад го има, а това ако не успеете да влезете само с IP, би трябвало това да го сложите, нали, двоеточие, нали, две точки, една върху друга, да не се объркате. 25565. Най-вероятно така става. Аз лично не съм по-добре да влязам в сървъра, защото не сме се събрали да играем. Да, пак затваряте вече. И вече трябва да цъкнете отново на сървър. И тогава вече след всичките готови настройки,
Вече стартира. Стартира вече и вече ми е готов, нали? И сега вече ви е онлайн. Значи не съм много сигурен за това дали е дали сървърът ви ще дали сървърът, нали, като човека, който е хостър, го включи, ви може да играете. Но когато той го когато той си изключи компютъра или нали, не играете, нали, когато той по-спре да играе, нали, вие поискате да играете, не знам дали сървърът ще е активен или ще ви кикне всичките, защото сървърът е спрял. Скоро не се обвисявайте, там няма да бъде загубено, спак той се сейва. Да. Та, може да го пробвате да ми кажете дали това е така. Дали... не мога да говоря днес. Дали просто тъс дали трябва да играете, нали, човека да бъде хостера, нали, хостера да е на компютъра, за да играете и вие. Това би желал да ми го напишете в коментарите. Нали, правете сървъра, играйте си, правете си кефа. Това беше от мен. Надявам се това клипче да ви е помогнало. Да, не забравяйте да напишете коментар. Ако желаете, харесайте видеото и се абонирайте за мен. До виждане.